И тега после да продължавам специално за Руми, за най-готината съпруга, за Руми специално. Se graci, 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 se
специално. И още 50. Какво се връщава? Окраси, съживка, съживка, съживка. И аз ще бъсина. Краси, ти си бъдеш шампион. Кажи какъв кючек искаш да ти свири бурето. Аз знам какъв кючек. Лев дъсен. Айде, гледайте, Криси, какво прави. Айде! Акана! Айде, Краси! Гледай как се прави. Чам, чум, чум. Ей, как се прави, не дей пи пазара, че превързам. Само да те видиш, се скъртя. Ляв, десен, ей, как се прави. Чан, чан, чун, чун, ей, как се прави. Не дей пи пазара, че се превърдам. Само да те видиш, се скъртя. Продължаваме при Кюпето и неговата компания. Хайде, Мурия!
Мария. Пани момчета, му желание тик-така.